Преди години една голяма буря се разрази. По някои крачета на света облаците се сгъстиха застрашително. Тъмнище. От тогава насам слънцето не се е показало и хората живеят в мрак. Но човек никога не престава да се надява и знае децата дори и след смъртта.
работник на България. Тяхните черни униформи са истински символ на народния траур. Довиждане и всичко хубаво. Ни плак от двама пожелахме, а другото е толкова трудно, което ние премълчахме. Проектирай си ракета, няма много неща за теб тук. Рекламират ми аптека, има много полезни неща за мен. А има много отровни думи, които са помежду ни. Помежду ни. Събуди се с мен, ще избягаме от тук, но дали ще се намерим с теб? Ако влезеш в слом в моя ум и дом и междувременно се слеем в едно. Ако влезеш в слом в моя ум и дом и междувременно се слеем в едно. Романтична фонотека, има много неща от теб тук. Еротична библиотека, има много неща за мен. Ако има красиви думи, нека те са помежду ни. Помежду ни. Събуди се с мен, ще избягаме от тук, но дали ще се открием? Ако влезеш в слом в моя ум и дом и междувременно се слеем в едно. Ако влезеш в слом в моя ум и дом и междувременно
Мисли